За тренировките в залата и спорта. Вижте, тренировките в залата, както и какъвто и да било спорт, не са само за да изградиме мускули, да отслабнем или да изваеме перфектна фигура. Те изключително много подпомагат на тялото да активираме определена група от хормони, които са изключително важни, както добри за тялото, така и за нашето ментално здраве. Също така подпомагат лимфите възли да започнат да движат течността, която е в тях, и за да изхвърлят токсините, които се съдържат в тялото ни. За хората, които се стряскат, като чуят, че трябва да се тренира в залата 2, 3, 5 пъти в седмицата, за да е полезно. Вижте какво. Тренирайте един път в седмицата с тежести, а през другото време може да си харесате някакъв спорт, който просто да ви изкара навън. За това се казва play basketball, play tennis, защото това е една игра. Play a game and have fun. Намерете нещо, което да ви изкара навън, да се раздвижите, да се забавлявате, да се социализирате. Това е изключително полезно и не всичко е само вдигане на тежести. Чао!